Следват състезателни игри. Отборите са готови. Всички трябва да се подготвим да ги подкрепяме с ръкопляскания. Децата са разделени на два отбора. Отбор Делфинче и отбор Морска звездичка. Играта се казва "Донеси кърпата". Капитани на отборите са най-отпред. Правилата на играта слушай внимателно. Първото нещо, което трябва да направите при сигнал старт, е да лазите по дюшека. След това с две крачета правите скокове вътре в всеки обръч, вземате кърпичка от панерчето, по най-бързия начин трябва да я донесете тук. И когато кърпичката попадне в празното панерче, тръгва следващото дете. Печели отбора, който първи мине всички, отбора, в който всички деца минат. И капитана застане отново отпред. Капитана на отбора, който спечели, трябва да дигне ръка горе, за да видим, че сте приключили бързо. Разбрахте ли правилата на играта? Всички разбраха ли за какви правила трябва да следят? При сигнал старт тръгвате. Внимавайте! Готови ли сте? Старт! Хайде всички да ги подкрепяме. Лазиш, ставаш. Скачаш с две крачета. Внимавай да не нарушиш правилата. Бързо. Следващия тръгва веднага. Чудесно. Браво, браво. Трябваше да кажем да сте с маратонки, нали? Дани. Нищо, бързо ще стигнеш първи. Георги, внимавай! Трябва, когато кърпичката е сложена в празното панерче. Браво на отбора Звездичка! Спазват правилата, бързат и най-вероятно ще стигнат първи. Хайде да ги подкрепяме отстрани. Морска звездичка и Делфинче. Хайде да казваме. Напред, напред. Давай! Хайде, Иве! Ти си наред! Пълзиш, стигаш до обръчите, правиш правилни скокове. След това ще има награди. Аплодисментите къде са? Пляскайте! Подкрепете ги! Давай, силе! Кърпата! Тръгвай бързо! Бързо, бързо, бързо! Чудесно, чудесно! Тея скокове! Май ги пропусна! Бързо взима една кърпичка! Тръгвай напред да оставиш празното панерче! Хайде! Следващите тръгват! Напред! Давай, давай! Морска звездичка! Давай, давай, Делфинче! Напред, напред! Всички ли следят за правилата? Журито наблюдава ли? Кой ще вземе награда за бързина? Хайде, Морска звездички! Хайде, Морска звездички! Тръгвай! Делфинче! Кърпичката! В панерчето ли? Правилни скокове! Ето слънцето изгря да ви помага! Лазиш! Дигаш! Още веднъж трябва да мине! Минаваш и когато стигнеш отпред, вдигаш ръката. Хайде! Не, не, не! Капитана още не се е появил. Виж го капитана къде е. Веско, вече приключихме. Първият отбор спечели. Отбор